Къде са планина с душа? Някъде там, сред дивите чукари, е притихнало село Долен. Самотно, непокътнато от времето. 1928 година са били 2800 човека, жители тук. Няма тук 30 човека, няма в старата част да живеят. Заедно с Ковачевица и Лещен, Долен е един от бисерите на Родопите, но за разлика от другите две селища, които са също архитектурни резервати, Долен не е толкова комерциален и толкова туристическо място. Тук е една къща отсреща, големата там било училище до 7 клас. Бехме в първо отделение 35 ученика, всеки до 7 клас се уча тук. По 30-34 деца имаше. А тук беха на времето магазините. А това беше отгоре родилен дом, ветеринарен лекар, поща. Долен е известен също така и с многогласното пеене на високо. Тук има баби, които обикалят фестивали, фолклорни събори и демонстрират своето изкуство. Чувате ли птиците? Има къщи за гости. Значи има туристи все пак? На моменти, а нека път идват по-много. По-епче много, цели рейсове. Пълно хора, повечето седи така. Без хора, по-редко. Къщи, реставрирали са ги някои, ремонтирали са ги, обаче не идва често тук. Личи си, просто селото е доста изоставено и така доста руини има. Докато се скитам безцелно по прашните улички, се чувствам като натрапник от друга епоха. Искам да ви обърна внимание на тиклените покриви. Те са така майсторски подредени, като рибени люспи, които държат в пипалата си, като в ръце, цялата къща, така че да не падне. Всъщност покрива се оказва един от стабилизиращите елементи на каменните къщи. Стигам до църквата Свети Никола, най-старият православен храм в целия регион, построен през 1837 година. Тя е най-старата, тя е 700 години. Да. На 700 години? Да. Долен е известен и със своя фестивал за алтернативна и етно музика. Дори има специално построен амфитеатър в селото и го организират едно семейство млади, готини, хипстери, творци. През 2015 и 2016 година в малкото изгубено в планината село се стичат музиканти от цял свят, за да свирят, импровизират, експериментират и да слеят музиката, извираща от душата им с природата на Родопа. Тогава на сцената се качват световно известни изпълнители, а публиката е очарована. Организаторите все още живеят в Долен, а това е тяхната къща. Сами са я построили, както и амфитеатъра.
една изоставена къща, където на долния етаж са се гледали овце. А, така ли? Да. Ето тук вече, когато е започвало да се строи, тук е горния етаж и това съм аз. Не си на дете на организаторите, че да. Са толкова в част. На входа на градището, край село Долен, ни посреща този въжен парк. Но скоро ще залезе слънцето и ние бързаме да разгледаме поне част от светилището. Това е цял един парк от зооморфни и антропоморфни форми. Това са две делфинчета. Не бе, акули. Още една костенурка. Тази каменна грамада от антропоморфни и зооморфни камъни форми е открита едва през 2000-та година и от тогава обособена една пътека, която минава през всичко това. Това е, нали, се счита, че цялото това е било светилище. В началото на обхода попадаме на тази провиралка. От хилядолетия местното население се промушват от тук за здраве, а някой дори с надеждата, че ще заченат дълго чакана рожба. Ще се опитам да преодолея моята пословична клаустрофобия и да се промуша. Така че тази зима, която идва, да си спестя настинки, грипове и поредица от ковиди, от които ми дойде до гуша. Не знам. Ще заченеш. Ще зачена. Трето. Най-голямата забележителност на градище е така наречената главата. Един човек полегнал профил, който зареел поглед в вечността. На върха на главата е разположено светилище на 7000 години. Стъклената пирамидка съхранява така наречената есхара или глинен олтар. Тук траките са възливали вино и са правили жертвоприношения. Това светилище се е разпростирало на 500 декара, тъй като изграден маршрут с стъпала, с беседки. Общата дължина на прехода е 4 км. Родопа е необятна, неразгадаема планина. Не можеш да опознаеш със сетивата си, трябва да усетиш с душата и със сърцето си, насаме със себе си.